gasta no automóvel? Benzina e diesel? Benzina. Бихте ли предположили мощността на двигателя? Мощността... Предполагам, че е около 120 конски сили, 1000 кубика или 1200. Добре ли набира? Има ли достатъчно мощност? Ами да, старта за такъв автомобил е доста добър. Ако съм прав, разбира се, в предположението си за кубиците. Колко цилиндъра е? Три цилиндъра. Три цилиндъра. По какво разбирате, че са три цилиндъра? Ами по самия шум на двигател. Той е много специфичен шум. Се разбира. А как преценявате нивото на шум и вибрации? Ами... Тя тази кола... Аз въобще не чувам шум да има. Не мога да разбера кога е... Работи и кога не. О, тя е изгасна. Често ли гасне колата на светофари? Ами, не. Но предполагам, че тази има система, която контролира това нещо, тъй като натиснах съединителя и тя отново потегли. Знаете ли, че новия Ford Focus е автомобил на годината? Да, автомобил на годината за 2012 година. И вече се убедих защо. А как бихте обобщили вашето професионално мнение? Ами един... Тези автомобили, които са 3 цилиндрови, по принцип ги смятат за City Car. Но това, което аз усещам, че напълно вече е възможно и извън града да се кара, за дълги пътувания, поради причините, че тази кола вече е една нормална, нали, мощност. Разходът на гориво е доста добър. Механична скоростна кутия, която е 6 скоростна. И самото купе, нали, е широко за 4 човека, семейно може да се пътува перфектно. Притеснява ли малки обем на двигателя? Все пак то е 1 литров, ами, EcoBoost. Вече не. Вече не ме притеснява, тъй като в момента се движим с 100 км и колата почти не се усеща, че е 100 км. Докато при други модификации с 3 цилиндров двигател, това нещо играе важна роля. Просто приема се, че тези автомобили с 3 цилиндровите двигатели се приемат за City Car. Но това мога да кажа, че не е City Car. Просто не мога да повярвам, че тази кола е 3 цилиндрова. Просто такъв раз на този автомобил, това е доста пъргав автомобил. Просто не мога да повярвам, че това е 3 цилиндров автомобил. А какво ще кажете да погледнете под капака? Ами да, аз това щях да попитам дали мога да погледна, тъй като този раз на този автомобил искам да видя, все пак да се убеда с очите си. Come on, let's go.